Е. Ария, къде сте? Приятели, предатели. Това е вашето позраче. Слушайте го. Фумияри мръсни. На 11, пък се джойнт в устата на 12. Пък си показва тя бедрата, големи тарикати, бе. Бах ти децата, като бях като тях. Рита в махлата, уж са още малки, бе, директно хлапета. Пък мислят за любов, Ромео и Жулиета. Бе, това е, бе. Това си е системата, ама аре ся, просто ще сменя темата 50 нюанса сиво. Нещо ми е криво, като пия водка, брат, става много живо. И сега ще ви разкажа една лична история, по-комерциална и от циците на Глория. Вървя си аз, гледам мацка надута, викам аре сега ще ми се отвори парашута. Ма тя пазе, че просто ме отряза. И нямаш БМВ, бе, тя просто ми каза. А Вера пита, тревата ти взелия, пуши той и сънува Анелия. Като е побело и му прави тя концерт, и му прави тя 69 като за десерт. Ма аре ся, да слеземе на земята, че от бързото пеене ме заболя устата. Последната рима, сойка при смехулка, игрите на глада, мелодия гадулка. Бум-бум, главата имаш ти куршум, пълен малум, нямаше капка ум. Да ми се правиш на мене, еми това е грешка, незначителна пешка, ще ти щупя всяка плешка. Бум-бум, в главата имаш ти куршум, пълен малум, нямаше капка ум. Да ми се правиш на мене, еми това е грешка, незначителна пешка, ще ти щупя всяка плешка. Remember that, bitch.